И сега с възможност да застрашат вратата на Дичевски, Мазир Суа стреля. Неговият изстрел обаче е блокиран. Продължава атаката. Балонно подаване в наказателното поле. Топката е изчистена. Атанас Илиев след това изстрел и топката попада в мрежата. Гол за Черно море. Матеос Машадо е футболистът, който в прегръдките на своите съотборници. Мазир Сова е за топката за статична ситуация, при която Черно море може много бързо да върне равенството. Ето го изпълнението и Матеос Машадо с втори гол. Изравнява резултата буквално секунди, след като Ларда се зарадва изключително бурно. Запълният обрат идва и мигът на върхово разочарование. Великолепен пас от Мазир Суа, асистенция. Панов. Още една топка пратена към наказателното поле. Успя Живко Атанасов да играе с нея. Исмаил Иса. Шанс за Черно море. Рикошет и топката във вратата. Влезли като резерва за моряците. Велислав Василев праща топката в мрежата на Янко Георгиев. Макар и с малко късмет след рикошета. Пак за Александър Василев. Поредно центриране е към Атанас Илиев. Този път топката е във вратата. В този куп от играчи и аз не съм сигурен кой е голмайстора. Дали това не е Живко Атанасов, защото той най-бързо, най-бурно се радва пред феновете. Отложени двубой и тогава и сега срещу евроучастниците на България. През миналия сезон срещу Левски и Лудогорец, през този сезон беше отложено домакинството на Лудогорец. Е най-сетне. Феновете на белите и за първи път от 6 юни насам могат да гледат своите любимци. Сега възможност за Матеос Машадо, който се възползва по възможно най-добрия начин. След грешка в отбраната на Славия в четвъртата минута, Черно море излиза напред в резултата. Възможност за Александър Василев сега да завършва. Прави го Александър Василев. Страхотна работа на Николай Кръстев. При добавката обаче вратаря на Славия нямаше как да реагира. Второ попадение за Матеос Машадо. Той идва в 22-та минута. Тумбак потърси Галин Иванов. И в края на срещата Галин Иванов продължава да е изключително ден. Тук просто топката не стигна до него. Арин Дакай, Алекс Фернандес. Завършва сам Алекс Фернандес, което се оказва успешен ход. Четвърто попадение за Черно море в 90-та минута. Но мощен изстрел от Алекс Фернандес в близкия ъгъл на Николай Кръстев. А моряците реализират четвърто попадение. Казва Нестор Ел Маестро на неговите футболисти да бъдат готови, да бъдат на пръстите, обаче не са готови за изравнителния гол на Черно море в 77-та минута. Васил Панайотов, Пабло Гарсия, Алекс Фернандес, Мазир Суа, Едгар Пашеко и Атанас Илиев са 11-те за Черно море. Сега Васил Панайотов в наказателното поле. Опит за подаване, технично отиграване, 2-0 за Черно море. 23 секунди от началото на второто полувреме. И резултата вече е 2-0 с попадението на Едгар Пашеко. Черно море иска да създаде поне една чиста голова възможност пред Динко Хоркаш в последните минути. Тешера, центриране. Живко Атанасов с глава! 2-2! Какъв мач на тича! Живко Атанасов праща топката в мрежата на Динко Хоркаш, дори и вратаря на Локомотив Пловдив, който прави чудеса от началото на сезона. Нямаше отговор на това центриране. Ще успее ли да се разпише в този двубой? Именно той може да играе с топката. Тя е на далечната града, резултатът е изравнен. Ето, че Черно море успява бързо да отговори на предизвикателството, а комбинацията с центриране на близката града, която откъдето всъщност топката да бъде продължена назад, сработи. Отново Мазир Сола ще центрира, ето го и неговото изпълнение. Топката е изчистена, а Любомир Тодоров с първи действия. Дичев вляво от себе си към Сола. Той центрира. Това е добра възможност за Черно море и попадението е на лице.
Даниел Димов, като един истински капитан в трудните моменти за Черно море, излиза на преден план и успява. Радостен миг през и по-точно в средата на ноември месец за Живко Атанасов. Бе повиквателната за представителния ни тим и дебюта след малко, обаче за това стреля Васил Панайотов, 1-0 за Черно море. Четвърт час футбол натича, моряците излизат напред в резултата. Играта е подновена, Васил Панайотов. С много хъси и усилия успя да се пребори, за да продължи топката към Мазирасла. Вече в наказателното поле Мазирасла, подаване 2-0. Алекс Фернандес с гол, Мазирасла с седма асистенция от началото на сезона. Ефектна комбинация, която праща Черно море уверено на пътя. На Мазирасла успя да избие топката. През първото по време Пламен Димов имаше много ключова намеса след удар на Мазир Сула. Сега обаче няма какво да спре Черно море, за да бъде резултата открит. Владко Друбаров е на точното място. И Черно море най-накрая успя да превземе вратата на Мартин Величков. Центриране е Васил Панайотов в наказателното поле към Алекс Фернандес. Удари топката във вратата на Славия, 1-0 за Черно море. 25-та минута на матча. Алекс Фернандес се възползва от това отлично подаване и с много премерен удар. Прекрасни действия от Васил Панайотов. Успя да отнеме топката, след това да намери Пабло Гарсия. Испанецът търси Алекс Фернандес. Шанс за Черно море. Втори гол на Алекс Фернандес. Гол, който до голяма степен трябва да бъде приписан и на Васил Панайотов. Мартин Георгиев и са отлично подаване за Васил Панайотов. Шанс за Черно море! Трети гол обаче за сега няма спасяване за Светослав Вуцов. Вуцов обаче далеч от своята врата. Ще опита, може би, Алекс Фернандес завършва. Штудар, който отива във вратата! Алекс Фернандес или Васил Панайотов, без значение, защото резултатът е 3-0 за Черно море. Изпълнява този корнер. Атанас Илиев след това, Живко Атанасов гол! Черно море в 88-та минута побежда! След силния двубой, който изнесе в дефанзивен план, тук централния бранител се оказва на точното място, за да се превърне в големия герой за домакините.